Какъв трябва да бъде обема на работа в тренировките ни? Някои фактори, които трябва да имаме в предвид, за да знаем как да определим обема в нашите тренировки. Първото нещо, което трябва да знаем, е, че обема е равен на общия брой повторения във всяка една тренировка, седмица, месец, дори година. Общия сброй идва от сериите и упражненията. Да кажем, че имаме 8 упражнения, всяко упражнение правиме по 3 серии, по 10 повторения, това са 240 повторения за една тренировка. Ако тази тренировка я правиме 4 пъти в седмицата, това са 4 по 2, 8, 960 повторения, ако математиката не ме лъже. Така може да калкулираме дори в годишния цикъл обема на тренировките от гледна точка на повторенията. Да, но това е само едната част, защото може да правим повторения, които да бъдат с голяма тежест, повторения, които да бъдат с малка тежест, може да интензивността да бъде различна, не може да сравняваме повторения при, да кажем, основни упражнения тяга, клякане с повторения бицепсово сгъване. Важно е, но това е единия компонент. Другия компонент е обемът от работа като килограми в тренировката. Повечето штангисти така определят обема си с вдигнати килограми в тренировките. И тук говорим за стотици килограми вдигнати в тренировките. Да кажем, че днес сте дигали няколко стотин килограма на клякането. Тук е много важно да отбележим, че започвате да определяте обема си и да записате обема си след загряващите серии над 75% от максималното ви повторение. Предишните серии повторенията са подпомагащи и загряващи и няма да бъде адекватен и обективен резултат, ако ги бориме към част от обема работа. Това е втория компонент. Третия компонент е времето, активното време за работа, или на английски time under tension. Това е времето, в което ние работиме активно с штангата или собствената тежест. Защо? Защото може ние да вдигнем, да правим лежанка, да правим 5 повторения и да се изисква да правим това упражнение за 60 секунди. А в същото време да направим лежанката 15 повторения, да го направим за 40 секунди. Обемът от гледна точка на повторение е по-голям във втория пример, но обемът от гледна точка на активно време на работа е много по-голямо в първото, когато има по-малко повторения. Така че тези три неща са много важни. Другото, което е важно, е, че трябва да определяте и да правите разлика между различните упражнения. Основните упражнения и аксесуарните подпомагащите упражнения. И тук искам да вметна, че интензивността и обема на работа, те са обратно пропорционални. Тоест, когато обема ни е голям, интензивността ни е малка и обратното. Давам пример. Когато работим с много големи тежести, интензивността е голяма. Когато работим с голям обем, тя е по-малка, т.е. с по-малки килограми. Тук има голям проблем. То не е проблем. Това, че хората бъркат високоинтензивните кръгови тренировки, те не са високоинтензивни, а те са високообемни, защото обема е голям, имате много повторения, работите доста интензивно от гледна точка на работа, на време, по 45 секунди, кажем, правите упражнение, правите 15 упражнения за 1 час. Без да спирате, да кажем, имате по 15 минути, 15 секунди почивка. Така че обема и интензивността, те са свързани и са обратно пропорционални. Така че това беше за определенето на обема. Повторенията, активното време, килограмите, които сте вдигнали и, разбира се, вашата насоченост и това да разграничавате основни упражнения от подпомагащи упражнения. Ако целта ви е да вдигате силата, трябва да имате по-малък обем, по-голяма интензивност. Ако целта ви е да качвате мускула, трябва да има мускулатура и хипертрофия, трябва да имате голям обем, доста повторения и активното време да ви бъде повече, time under tension да ви бъде повече. Пример, да кажем, над 200 повторения в тренировка е хубаво, за да работим за изграждане на мускулна маса.
Или пък, ако гледаме активното време за работа, да бъде над 24 минути. По-малко от това, ефектът няма да бъде толкова голям. Това беше за днес. Темата беше обема в тренировките. Ако видеото ви е харесало, споделяйте, коментирайте, задавайте нови въпроси, на които аз да отговарям. И до следващия път.